Здравейте, седмокласници! Днес ще систематизираме и обобщим изученото в раздел Светлина и звук. Започнем с светлинни явления. Имаме светлинни явления благодарение на разпространение на светлината. Тя достига до нас от източници на светлина. Източници на светлина се наричат телата, които излучват светлина. Светлината се разпространява праволинейно в вакуум и прозрачни среди. Разпространението се представя чрез светлинни лъчи и светлинни снопове. Скоростта на светлината в вакуум е равна на 299 792 458 метра в секунда или приблизително 300 милиона метра в секунда или 300 000 километри в секунда. Тя е най-голямата скорост в природата и е абсолютна, т.е. не зависи от скоростта на източника. Скоростта на светлината зависи от плътността на средата. При достигане на светлината на границата на две среди се наблюдават явленията отражение, пречупване и пълно вътрешно отражение. Явлението отражение е това, при което светлината, достигайки до гладка огледална повърхност, се връща обратно от същата среда, от която е дошла. Законът за отражение е, че ъгълът на падане е равен на ъгъла на отражение и още, че падащият лъч, отразеният лъч и перпендикуляра към тях и към огледалото лежат в една и съща равнина. Пречупването е явление, при което светлината достига на границата на две прозрачни среди, в резултат на което тя променя своята посока. Пълно вътрешно отражение е явление, при което светлината, преминавайки от плътна към рядка среда, под ъгъл по-голям от определен граничен ъгъл, не се пречупва, а се връща обратно в същата тази плътна среда. Достигане на бялата светлина до стъклена призма. В резултат на взаимодействието с веществото на призмата, светлината излиза във вид на спектър. Казваме, че бялата светлина се разлага през тази стъклена призма. Това явление е било открито от английският физик Исак Нютон. При това разлагане на бялата светлина, Нютон открива 7 главни цвята – червен, оранжев, жълт, зелен, син, индиго и виолетов. Тези 7 цвята според него отговаряли на 7-те тона в музикалната стълбица. В съвременната физика цветът индиго се приема като съставна част от синия цвят, а броят основни цветове е ограничен до 3 – зелен, син и червен. Огледалата и лещите представляват оптични прибори, които са предназначени да отразяват или пречупват светлината. Огледалата представляват гладки повърхности, предназначени да отразяват светлината, които, ако са част от равнина, са плоски, а ако са част от огледална сфера, се наричат сферични. От своя страна, сферичните огледала могат да бъдат изпъкнали и вдлъбнати. Виждате тяхното приложение. Изпъкналите огледала се използват от стоматолози, козметици и това са огледалата, с които са странични за автомобила. И освен това, изпъкнали са огледалата на кръстовищата. Плоските огледала обикновено се използват в домакинството. Строяване на образна точка при плоско огледало е необходимо от точката да си пуснат два падащи лъча към огледалото. В точката, в която лъчите допират огледалото, се издига перпендикуляри, след което се измерва ъгълът на падане и се построява същия този ъгъл като ъгъл на отражение от другата страна на перпендикуляра, тъй като снопът, който се образува между двата отразени лъчи, е разходящ. Продължават се тези лъчи от другата страна на огледалото. Тези недействителни или нереални лъчи се събират в една точка, която представлява образът на нашата точка зад огледалото. Той е недействителен прав, със същите размери като предмета и е симетричен.
Сферичните огледала представляват част от огледална повърхност на сфера. Част от външната страна на огледалната сфера е изпъкнало огледало. Такива огледала отразяват светлината в разходящ сноп или те са разсеивателни. Продължението на отразените лъчи се пресича в една точка, наречена фокус на изпъкналото огледало. Светлинните огледала представляват част от огледална сфера от нейната вътрешна страна. При тези огледала лъчите, които се отразяват, се събират в една точка, която се нарича фокус. Давате образ на далечен предмет пред лъбното огледало. Далечен беше този предмет, който се намира зад двойното фокусно разстояние. Образът на такъв предмет е действителен, тъй като той се получава от реални светлинни лъчи, които са отразени от това огледало, от тяхното пресичане. Образът може да се наблюдава на екран, освен това той е обърнат и умален. Оптичен елемент, който пропуска и пречупва светлината според законите за пречупването й. Те могат да се разделят грубо на два вида – изпъкнали и вдлъбнати. Изпъкналите лещи събират светлината в една точка, с това се наричат още събирателни, а точката е фокус, а вдлъбнатите лещи разсеиват светлината, за това се наричат още разсеивателни лещи. Както споменах преди малко, изпъкналите лещи събират успоредните светлинни лъчи в една точка, наречена фокус, с това се наричат още събирателни, а вдлъбнатите лещи пречупват успоредните светлинни снопове като разходящи и с това се наричат разсеивателни. Продълженията на пречупените лъчи също се пресичат в фокус, но от другата страна на лещата. Величината, която показва каква е пречупващата способност на лещата, се нарича оптична сила. Символ – голямата латинска буква Пи. Формулата – оптичната сила е равна на единица върху фокусното разстояние. Мерната единица се нарича 1 диоптър. С какви лещи се коригира най-доброто зрение? Далекоглядството или хиперметропия е намалена зрителна острота поради по-малка дължина на очната ябълка или по-малка пречупваща сила на очната леща. Образът се получава зад ретината и ако нарушението е слабо, то се компенсира чрез акомодация. С напредване на възрастта, акомодацията отслабва, получава се възрастово далекогледство, което се нарича пресбиопия. Късогледството или миопията е един от видовете намалена зрителна острота, която се проявява при по-голяма дължина на очната ябълка или при по-голяма пречупваща сила на очната леща. Образът на безкрайно отдалечен обект се получава пред ретината вместо пред нея. Затова се вижда ясно само близки обекти. Обикновено се проявява в училищна възраст. Светлината, ние се запознахме с трептение и звук. Трептението е периодично механично движение, което се характеризира с период, частота и амплитуда. Връзката между периода и частотата е следната. Частотата е равна на единица върху периода и обратно. Периода е равна на единица върху частотата. Периода се измерва в секунди, частотата се измерва с херц, а амплитудата се измерва с метри. Трептението представлява многократно отклонение от равновесното положение. Разстоянието до равновесното положение, на което тегливката се намира в даден момент, се нарича отклонение. Максималното отклонение от равновесното положение се нарича амплитуда. Период е времето, за което тялото извършва един пълен цикъл на трептене. Частота се нарича броя на пълните трептения, които се извършват за единица време. Частотата показва колко пъти се повтаря цикълът за трептене в една секунда. Това са трептения, които се разпространяват в материална среда като вълна.
Скоростта на звука във въздуха при температура 0 градуса по Целзий е 331 метра в секунда или 1020 км в час. Хората могат да възприемат звуци с частота от 20 до 20 000 Hz. Силата на звука определя разстояние, което може да се измине от звуковата вълна. Колкото е по-голяма силата на звука, толкова е по-голяма амплитудата на този звук. Виждате таблица със сила за звука за различни източници. Според Световната здравна организация, звук, който е над 80 децибела, представлява опасност за човешкото здраве. Звук, който е над 120 децибела, се възприема с болка, затова се нарича праг на болката. И така, след като успяхме да преговорим това, което се учи в раздел Светлина и звук, остана да видите задачите за преговор и обобщение. За домашна работа ви възлагам на страница 85 задачи 1, 2, 4, 7 и девета. Успех!